Проба. Проба. Здравейте, ние сме на снимките за концепцията ни. Вие как се чувствате днес? Фак. Няма стане. Найс. Как се чувствате за концепцията за... Как го виждате? Виждам го. Разбирам, че се харесвате. Nice. Не. Сега сме в гаража на... Раждането на какво? В гаража. Аз съм във всеки един клип, човек. Да. Покажи среден пръст. Да. Това беше от нас. Това беше всичко от мен за тази вечер. Свърши! It was such a rock. With my native child.